Днес ще търся най-вкусния дюнер в Добрич. Намирам се пред Excellence Food. Това е най-голямото заведение за дюнери в Добрич. Нашата фирма е номер едно. Наскоро му правиха ремонт и го направиха тип американски фастфуд заведение и наистина ще ми е доста любопитно да отида и да го разгледам. Между другото, намерих няколко доста фрапиращи отзива, обаче ето няколко. Дюнерите на паркинга на свободата, доматите с колците, пирето с перушината. Ями! Повече тиктокери, отколкото добри професионалисти. Excellence Food, Excellence перушина. Майката си е Здравейте, ще искам да си поръчам един дюнер. Пилешки, малък. Добре, среден. Здравейте. Приятели, почвам да отварям дюнера. Това е арабска питка, но по-тънка. Не е точно традиционна питка за дюнер. Това, че питката е мека, го прави много добре. Много вкусен, между другото. Сосовете са хубави, месото също е много хубаво. Питката можеше да е малко по-дебела. Не е стандартна питка за дюнер сякаш това, но му давам оценка 8,5 от 10.